За и против шипковото масло. Знам, че много от вас използват шипково масло или са чували, че е много подходящо за кожи, които са вече с бръчки, с пигментации. Искам да ти разкажа историята на една моя гостенка на кабинета, която преди сравнително скоро време дойде за първата си консултация. И това, което тя ми каза и с което беше изключително горда, е, че използва всеки ден, по-скоро всяка вечер, шипково масло, без, разбира се, нищо друго да слага вечерта. Чудесно, прочела е, че това е много добро и подходящо масло за кожи с пигментни петна, с бръчки. До тук добре, това е така. В момента обаче, който започнах да работя кожата ѝ, и когато се докоснах и видях по-отблизо състоянието на порите, забелязах, че тя има множество комедони по цялото лице. Нос, брадичка, чело, скули, отстрани до ушите дори. И бяха ситнички и наистина много разпространени. Когато попитах дали винаги имала такава кожа, тя каза: не, аз имам комедони, черни точки, обаче не съм забелязала да са чак толкова много. Тук ключовото, което искам да кажа на теб, който гледаш в момента, е, че понякога ние не виждаме това, което не виждаме. И всъщност добре е да се използва проверена информация, да се направи консултация с специалист, без значение дали става просто за козметика или за някоя друга област, но това, което четем на опаковката и това, което четем в мрежата и това, което някой приятелка ни казва, не винаги е подходящо за нас. Това, което аз направих в случая, освен, разбира се, че почистих колкото можах на първо време лицето, но посъветвах, дадох препоръка за използване на шипковото масло, защото да, наистина е подходящо за пигментации, подходящо за тъмни кръгове около очите, подходящо за фини линии около очите. Да използва това масло до 2 пъти седмично. След един месец, когато дойде при мен тази гостенка, тя ми каза, че забеляза, че има по-малко черни точки. И да, наистина бяха видимо по-малко. Каза, че кожата ѝ се чувства много напълнена, т.е. хидратирана, че всъщност я чувства мекичка. Тоест, това, което тя искала и си мислила, че прави, когато слага всяка вечер шипково масло, всъщност става и когато се слага 2 пъти на седмица. Това, което всъщност е бонуса, е, че тя няма толкова комедони. Има масла, които са комедоногенни, т.е. се образуват повече комедони. И това трябва да се провери много внимателно. Разбира се, кожите са различни. Това, че на една кожа действа по един начин, означава, че на друга кожа ще действа по този начин. Надявам се да съм била полезна и ще се видим отново в следващото видео.